преди големия бир, така с ласката. Немаш как да се вземе без маневра. Като се приехна прага... Това много. Пожана си да видя. Тя изпуши много тогава. Нищо, това принцип се пуши. Пресна дървото и се завъртех, това че не можех да кача бира за съвсем друга тема, нали? Но... Слушай, гледай тъй това, нали? Ще слагя... така, какво е било? Пусти го. Ще се намести, бе, няма къде да иде, бе. Да. При активен аз не какво искам толкова. Не за какво стане, Тия, ако не бе минали наши преди нас, преди тях нямаше пусна толкова никога. Вича, те не са го повали никога, те че не. Има добър, знаеш как ще е търкува на това бъдете? Е така. Това вътре робари. Обясняват ли вътре, няма магазина. Вътре робар, отвързите, картаят, контрактите. Просто вята го такова го подскажа. Да, и си. Да ги. Сега тук върши се катури към нас. Тук е чекилне. Да. Готова да се търполи. Чекилне тук. Трябва да го хване през дървото. Ето го. Стопа.